Продължаваме с представянето на семейни каравани, подходящи за тегляне. Пожелавам на всеки от вас да тегли подобна по Европа, по Средиземноморието, в България, в Гърция, където пожелае. Каравана Детлевс кемпер. Около 5 метра е дълга, с голям багажник, който е под двуетажното легло. В момента леглото е дигнато, това е горната част. Стилен кът за хранене, който също става на двойно легло, а в предната част е френска спалня и чудесна чиста баня. Умивалника отвънка на този тип каравани. Тук има шторичка, може да се затвори, и тук също има штора, която може да се отдели спалнята напълно от ежедневната част и останалата част на караваната. Хубав панорамен люк. Печка за отопление на газ, хладилник, мивка и котлони. Регистрирана е. Цената, на която я предлагаме, е 21 600 лева. С коментар.